След всичко това ще си позволя едно лирично отклонение и тъй като се вълнувам, ще го прочета, моля да ме извините. От мое име и от името на екипа Берое БГ искам да благодаря на всички беройци, които бяха на Лаута. На играчите за поредния страхотен двубой, на треньорите за перфектния матч, на целия щаб, защото всеки човек е важен за победата и на страхотните близо 400 зелени сърца на трибуните. Респект към всички вас! Обръщам се към всички фенове на отбора. Беройци, нашият любим отбор върши нещо знаменито. Вярвайте в него, подкрепяйте го. Бъдете с тях във всяка битка на терена. Няма смисъл да говоря колко е важен матча с ЦСКА, защото всеки матч от това първенство е важен. Всеки един, всяка точка, всяка пеля терен. Няма да приканвам всички да бъдат на стадиона. Не трябва да има покани, това не е сватба. Това е футболен матч. И ако все пак някой държи да бъде поканен на него, смятам, че играта и резултатите са достатъчна покана. На върха в класирането с показатели, които не сме имали в близките години и най-важното, с страхотна игра и себераздаване от всички. Повярвайте ми, всеки един човек, който е в Берое, иска и дава всичко от себе си за победата. Всеки един. И не трябва да хулим и критикуваме, ако не сполучим в даден матч. Именно заради всичко това. Не трябва да имаме прекалено големи очаквания, защото трябва да си дадем ясна сметка колко е трудно. Не е лесно да отговориш на големи очаквания. Не е лесно да играеш и побеждаваш срещу странични фактори и куп други неща и срещу силни съперници. Ако някой не си дава сметка за това, нека знае, няма да бъде лесно. Лесно е да вярваш и да подкрепяш своя любим отбор, на което и място да се намира той. Ако все пак някой държи да чуе призивът всички на стадиона, ето казвам го, всички на стадиона срещу ЦСКА. Но елате и бъдете там. Викайте, подкрепяйте, пейте, радвайте се, но не бъдете там просто така, за да се снимате, че сте били на матч или защото е ЦСКА. Бъдете заради Берое, заради вярата, заради любовта си към този отбор. Каквото и да се случи, бъдете след това и в Надежда, и на Тича, и в Коматево. Бъдете навсякъде, където можете с Берое, няма да съжалявате. Аз съжалявам единствено за това. За това, че не мога да бъда на трибуните и да пея с вас. Но от цялото си сърце, безкрайно щастлив и развълнуван, мога да се повикна има ли беройци. Защото знам, че има.